kostaa Hora Asymmetry tai Mindplex. Kaikki kysytti Mindplex. Laitetaan alkotopisho. Jotka Bashmaispyro TV Mindplex. Website on Mindplex Ranker. Nämä on. Въпреки, че преди няколко дни само имах, не знам какво стана. Днес какво ще играем, какво ще играем. Лохан тя да го видим в остатъка. Клик по джон. Старт. Почвам, почвам видохи си на думата. Добре, някой ми пише подскак, няма да гледам. Не искам да станем с тези видите. И да се бърне. Казвам съм Чинци. Добре, Чинци, Чинци. Ще го помогнем. Така. Са, пъхнем. Нека вече сме добавени с пресен нож. Аз съм един. Я бе, че там някак се пече. О, да. Инфин. Добре. Добре. Аз съм ти ти, който си ще ти. Така, драги зрители, да се научава за малко, защото... Опа, нещо не се стъква от книжката.
Não, mãe, eu tive que limpar essas mãos. Да, все явно, кто целиком зим. Ну и что? Ужасно. Как планично. Восемьдесят как на кадре. Опа. Тин-тин. Я хантера установлю. А здесь на кухне пытаюсь, что надо чинить. Спечели по контакту. Почему? А на меня лаги? Но у самого хантера я установил на флаг центр на кухне. Да, дорогие зрители, остановки не самого удивленности с нас. Что-то ведут со столько надо снимать. Так, сейчас мы снимем эпизода 0. Кладбище на игра, надеемся, без фресса. Кладбище шкутное. Надеемся, без фресса. Кладбище шкутное. Чао-чао.